Иван Стоянов, искам да ви представя. Вървник сред нас. Добър вечер, аз съм Иван. Ще представим със своя приятели Гаст Мила. Точно ме да не идваш. И след малко ще бъде моето представяне. Ще направим представяне с Елена Димитрова и Александра Христова на мои стихотворения от проект книгата ми за дипломна работа от програмата ми по творческо мислене в Новогородския университет. След което с Таника ще направим нещо малко пластично, което измислихме специално за това издание на Чопния фестивал върху стихотворение на поетесата Мария Калинова, която се казва Майстор. Заглавието на книгата, което забравих да кажа, е И тишините имат звуци в такт 3/4. Понякога телата ни са недостатъчни да се обичат. Тогава се налага да превръщаме листата на дърветата в сенки, а живите в вени, да се крием в тях, да бягаме от вятъра, от собственото си незнание. И винаги ще е така. Да, винаги. До следващата зима, до следващия мъж. Не съм Алиса, Питър Пан, Мери Попинс, Мисис Далуей. Не съм Хаквин, Кот Бекемот, Ерисена Тенецки, не съм и Ринсуинт, от никоя книга не съм. Такава книга не си чел. Те винаги така, и аз винаги така. Всеки път, когато гледам отстрани, ми става смешно. После някак си замирам. Те винаги така щастливи заедно, аз винаги така, на кръстопът, с чанта пълна с камъни. Отчаяващо красив съм, петък вечер в таксито, докато не плача. Жалко, че не можеш да ме видиш. Нямам цвят на махагон, на повече от километри от страха ти, апропо, историята е опасна нещо. Имало ли е или не е било едно летуване, разбирам, с известно закъснение. Любовта не е само скъпи четки за зъби, сенки за очи и очна линия, млади господине. Любовта е съвпадение на времената. Аз съм Питър Скреш. От тялото ми няма помен и тихата вълна на отчаянието с втората природа в списъка ми със случайности. Изтривам от главата си момчета, трия ги до късане на етикета, до срока им на годност. Ето го апокалипсиса. Не беше никак страшно. Нямаше щурци, метеорити и в реките кръв. Настъпи бързо, неочаквано и тихо усещането, че останах сам. Аз съм Питър Есен и повярвам в умножаването на светкавици и в свиването на юмруци. Малко преди да поемеш дъх, това е позът панданте. Тичането за напреднали и пеперуди. Никой не ме чакаше и все пак хванах влак. Хванах самотата. Сянката ни Питър Пан и Уенди ми се сърдят, че съм я забравил. А като помисля само преди няколко лета как на Солунска тя беше двойна, даже тройна, пърхаше ми под краката като слънчево колибри. Но да не забравяме най-важното, че можеше да я зашием овреме, да не може да избяга. По този начин щях да бъда вечно цял, щях да бъда вечен цял, преди да ми направят сърдечна хирургическа интервенция по спешност. Умел и сръчен хирург беше, но само това го биваше. Хенгелс Айзенбърг. Живея в паралелен свят, където бобрите си нямат имена, културата ми е смесена, а устите ми са за изтриване. Отгоре и отдолу, както и да се погледне вярата, не може от стъкло да се направи подиум, а многото е малко в тялото на казаното. Думите изтичат, протичат и се стичат. Аз съм Хенгелс Айзенбърг и мога да превръщам повиците в череши. Давам само три пъти да ме целуват. Понеделник, вторник и позаде слънце. По-наполеоновски изгубена е битката ми с тебе. Още от начало само поглед мрежа стига и се виждат под водата малките мехурчета на онова, което гние помежду ни.
изпратени от взвода на внимание, конниците ти с фино безразличие посичат глашатаите за мир на моето очакване, а в окото им стърчи забито копието на студа. И аз съм Питър Родерик, и аз съм Питър Дългата опашка. Чупя, мачкам, блъскам с различните чорапи смисъла на бялото в ребера си, в ревовера си с ванилия, захапвам хапките на тялото, развивам остра непоносимост, инжектирам да конструирам откази от пълна любов, които вместо пилешко месо ме давят. Всяка сряда, но аз съм ключалката, аз съм ключът и аз съм отдавна забравена дума. Ще ти подаря на връвчица за спомен. Ето го, идва това е. Края на краищата, края на мислите, края на един сън. Играя на въже с сянката си, докато те чакам да се появиш на бордюра на паважа. Винаги играя дама с децата от квартала и на криеница, само в събота обаче. Виждам как на табешира ми отвръщаш с химикал. На жеста бягаш без да спираш. После връщаш се за малко, питаш ме какво. Отвръщам нищо. Гледам ногтите си и си мисля, че съм котка и не съм игра на гоненица. Спри. Това не е от обикновените влюбвания. Започва някъде в областта на хълбука. Излиза от устата и парализира тялото. Оставя го в безтегловност. Чупи думите на четири, на фойерверк. Оплита слънчевия сплит на възел. Връзва цялата ми сигурност за стола и отревисто вади ножа, с който прави кървави гравюри върху миокарда. Всъщност, като се замисля, най-обикновено е. Спрягаме глаголите си в различни времена, в страдателни и нападателни залози, с причастия и безпристрастия. Не можем да се насладим на звука от изговарянето на граматиката, зануляването, занемяването и ето, речниците се превръщат в пустини. Малки пропуски в граматиката, също зъбите му са неравни. Има твърде меки кипки, рехава съединителната тъкан, а това довежда кариес и липса на характер. Съдържанието на това, което казва, твърде лесно се изсипва и протича. Не умея сигурен. Сменя мнението си като бельото. Не успява да пристигне никога на време. Не на време за срещите и не на време за очите ми. И не на време, за да ме целуне. С непохватността изпуска нишката, която и без друго се крепи на нищото, изчупва всичките очаквания. Хвърли ме на брега, а се страхува от водата. Обещава щастие, а сам не може да се смее. Иска да ме познае, а не притежава карта за моите гори. Не допуска да го докосна, а сам пониква в главата ми с мисъл, с намерение, с желание да си получи своето. Осъждам го на смърт. Виновен. Зловещата перверзия на ежедневието помежду ни. Образите се допълват с спъваща в устата лекота. Конете на илюзиите са силни, а пролетта едва сега започва. Плюенето на дрова за напреднали. Чадърите ни служат за прерязване на вени, трупове и пазене от жестове, от другости, от собствените ни тела. Все толкова трепчиви календарни дни. Дъхът се спира пред стъклото. Тогава виждам, че гешталтът се затваря като око на гълъб и разбирам колко много аз съм Питър Пан, колко много той е Хук, висия безпомощно на куката. Храбрият уловен войник и малката кибрита продавачка и инжекцията, която смуча кръв от рехавия ти сърдечен мускул, но без болка и вода, а твърде късно осъзнавам колко е изящен неговия навик, формата на устните, очите, къдравото в косата. И това, че във фамилията му е скрита мъничка заря. Да, твърде късно и задъхан тичам по протяжни улици, докато рано сутрин слънчевата светлина е разграфила моето лице като лице на зебра, ъгълът 45, тримесено с ограда на училище,
И при все това оставам феномен. Аз финиширам и пикирам, защитен от другите, но не от него. Не. В мъничкия си хартиен кораб. Стихотворение на два гласа. Тази брада е толкова грижава, че би било странно. Тази брада е толкова тигрова, че би било неучтиво. Толкова остра и твърда, висока, гъста и вкусна. Да не я целуна, би било престъпно. Казвам на всички улични кучета, но никога котки, защото на котки не може да се има доверие. Казвам им, че те обичам. Казвам им да отидат на всяка цена, да преплуват океана, да прелетят над всичките стада, планини и облаци, да отидат и да ти кажат, че те обичам. На всяка цена. Навеждам се на тротуара, повдигам леко кошетата, галя ги по мокрия от дъжда гръб и те слушат. Свива се по ъгли, спуска се по прави, чупи се червилото, чуди се за точния ракурс, пътува в кабинка, без да чува звуци и присвива устни, маха фиби от косата, прекроява, хвърля дрехите си на земята, влиза в гостната, прогонва плюшените заместители, размества всички мебели и вижда, че е същото. Ръката му, нали се е подпирал, оставила следа червена като знак по бузата. Целуним от тук. Любов versus смърт. Любов versus смърт. Така пишеше на дъската учителят ми по литература. Години по-късно не спирам да се питам, мога ли поне едното. Удоволствието и удовлетворението на очите, собственото им незнание, изтръпването на езика и ръцете, загуба на чувството за последователност, знаците на съненост, рибни мрежи в погледа, вода. Или ме четеш, или ме обичаш, и двете не може. Чуй как тялото пропада, разпада, допада, припада. И нишките паяжини, и мишките паяжини, дъното корени, също дантели, листата, очите, виж как поникват, проникват, привикват, провикват. Ръцете и двете разцъпват на четири, пропукват стъклата, изтриват новелите, старите опити за приятелства. Някъде там, с научно измерване, се потвърждава в тъмното. И тишините имат звуци.